Никоя жена не може да компенсира мъжката фигура сама. Това аз съм и майка и баща, не. Няма как, просто няма как. Ако не можем да разчитаме, че бащата на детето ще бъде там, за да изпълнява бащинската си роля, то тогава е добре наистина да има един стабилен мъжки авторитет. Много често това са дядовци, много често са даже близки приятели на семейството. Това, от което трябва да се пазят жени в тази позиция, е в огромното си желание да доставят нова такава фигура, прибързано взимат решение и се обвързват с нов партньор, довеждат го вкъщи, създават доверителните отношения между детето и новия партньор, обаче след 6 месеца, 1 година пак не се получава и този човек пак изчезва от живота на детето. Това е много тежко за преодоляване от детето и води до едни трайни усещания, че той не ме харесва, за това се махна.